Добре дошли в България. Единственото място, където мозъкът работи на аварийни светлини 24/7. Ставаш сутрин, отваряш новините. Протест. Отиваш до магазина. Цените протестират първи. Влизаш в трафика. Всички протестират срещу живота като цяло. И мозъкът ти вика: брат, това държава ли е или тренировка за олимпиада по нерви? Българският мозък живее в режим fight or flight. Но ние не бягаме, не се бием. Ние просто стискаме зъби и си казваме: айде, може би другия месец ще стане по-добре. Спойлер, няма. Политиците междувременно ни сервират допаминови обещания. Спокойно, всичко ще оправим. Мозъкът се връзва, пуска малко надежда и после, бам, бюджетът пак е дупка, като чорап от 2008. И затова сме постоянно нервни. В магазина сме на ръба, на пътя сме на ръба, вкъщи пак на ръба. Не защото сме лоши, а защото мозъкът е ще изморен да живее в държава, която всеки ден му прави escape room без изход. Но пък имаме едно оръжие – хумор. Черен хумор. Мемета. Сарказъм. Това е нашата национална психотерапия. Българският мозък оцелява, защото се смее на собствената трагедия. Ако искаш да разбереш пълната версия и как да поддържаш мозъка си жив в този хаос, гледай дългото видео в канала. Там ще оправим поне едно нещо – мисленето.